Нашата кожа се състои на 80% от колаген, но с възрастта колагенът намалява, което води до разширяване на порите, отпуснатост и увеличаване на броя на бръчките. Всички знаем, че кафето ни дава бодрост, но не всички са чували за най-новата технология на студено пресоване с добавяне на такива съставки като кордицепс, колагенов пептид и фруктоолигозахариди. Благодарение на това се появи възможност да оценим този уникален нов продукт. Създадена е нова концепция за поддържане на здравето. С гордост ви представя нов продукт – кафе с кордицепс и колаген. Като основни елементи на състава за това кафе са избрани прах от кордицепс милитари и колагенов пептид. Хранителните свойства на кордицепс милитари повишават имунитета и укрепват организма. Колагеновият пептид осигурява козметичен ефект и здраве на костите. Фруктоолигозахаридите в състава му подобряват здравето на червата и поддържат здравословен баланс на чревната микрофлора. Подбраните висококачествени кафеени зърна от сорта арабика притежават мек и дълбок аромат, наситен послевкус и се обработват с технология на моментално изпичане. Без захар, без трансмазнини, без киселини, без консерванти. Кордицепс, колаген пептид, фруктоолигозахариди. Този продукт с наситен вкус е безопасен и питателен за вашето здраве. Магически вкус, към който със сигурност ще искате да се връщате отново и отново. Любов от първа глътка. Чашка сутрин ще ви освежи и ще ви изпълни със слънчева светлина, а на обяд ще ви даде сили и всяка работа ще ви бъде по силите. Ще ви изпълни със здраве за срещи с приятели. Насладете се. Кафе с кордицепс и колаген от с ползи за здравето.